Здравейте! Вие сте със Следите остават, трето издание на проекта, проект на Асоциация за свободен театър, финансиран от Национален фонд култура в партньорство. Така ли? Микрофона ми не се ли чува? Оказа се, че хората в залата не чуват. Хората пред малките екрани чуват. Не може всички да чуват по едно също време. Ако може малко да вдигнем нивото в залата, в клуба. Да, благодарим много, да. Така вече окей. Трето издание на проекта, както вече казах, проект, който е финансиран от Национален фонд култура към Министерство на културата в партньорство с Bar Singles, където се намираме в момента. Тази среща ще бъде с Ива Свещарова и с Пламен Харманджиев. Здравейте! Здравей! Здравейте! Ива Свещарова е типичен представител на свободната изпълнителска сцена и в частност на съвременния танц и перформанс. Известна е от представленията си в Червената къща, в ДНК, също така фестивала Антистатик. Извинявам се. А Пламен Харманджиев завърши театрознание тази година и е много обещаващ млад театрален специалист. Сега ще им дам думата на тях, за да разберем повече за творчеството на Ива Свещарова. Благодаря. Първо, добре дошла и благодаря, че ми се довери за този разговор и за текста, който написах за твоята работа. Благодаря, че ме покани. Наистина. Искам да започнем с един въпрос, който е много актуален, за съжаление, но е неизбежен също. А това е работата на един независим артист по време на пандемия. И мисля, че просто няма как да избегна от него, затова по-добре да започнем директно с него. Да, горещата тема, която за съжаление продължава да подпалва. Ами, може би първо да кажа как ме завари пандемията. Пандемията ме завари мен и моите колеги Стефан Щеръв и Вили Прагер в почти финала на подготовката на 13-то издание на Антистатик. В деня, в който обявиха извънредното положение, много бързо напуснахме офиса и следващите няколко дни бяхме в несвяст, както всички, предполагам, и не знаехме какво ни очаква. Но понеже на нас много ни гореше, както при положение, че след, мисля, че 20 дена трябваше да започнем фестивал или нещо такова. Нямахме много голям избор да си стоим в къщите и да следим новините. Ами веднага се събрахме в офиса и започнахме да мислиме какво правим сега, понеже носим голяма отговорност. И към артистите, които бяхме поканили, и съответно към всички институции, партньори, които бяха подкрепили 13-то издание, съответно се намесва и финансова отговорност. А в този етап, в който се намирахме, вече бяха направени доста финансови постъпки, за да може да се осъществи фестивала така. Започнахме много усилено да работим по няколко плана, което беше изключително изнервящо. И също с началото си бяхме направили един план, но много бързо установихме, че този план не е достатъчен. Трябва да имаме план Б, план С, Д и така нататък. И с хода на развитието на пандемията, така сменихме и ние нашите планове. Докато не се стигна до финалната точка, в която разбрахме, че трябва да изместим фестивала за есента и да преорганизираме изцяло нашата работа и съответно фестивалната програма. Изключително натоварващ период и много стресиращ. Да, докато мислим какво да правим с фестивала,
същото време купища представления, в които трябваше да участвам, паднаха. И проекти, които трябваше да се осъществят лятото, тотално бяха отложени за тази година. Искам да те питам за фестивала. Било ли е въобще, минало ли е през ума да, той да бъде в дигитално издание? Не. Благодаря за този въпрос. Не. Обсъждахме този въпрос, но обсъждането беше изключително кратко. Ние знаехме, че за нас е важно това, което споделяме както с сцената, така и с публиката, че трябва да бъде наживо. Това е изпълнителско изкуство и това е силата на това изкуство, да се случва тук, сега. Така както сме и в момента, ние сме тук, обаче не сме сами. И този разговор няма да е същия, ако ви няма вас, хората, които сте в момента тук с нас и слушате този разговор. Тече вариант за дигитална версия на фестивала за нас не съществуваше. А как беше, как ти лично преживя точно тази липса на среща с публиката? Ти каза, че вече много спектакли са отпаднали, но просто липсата на това да бъдеш с публиката на живо, да излезеш от този ритъм, на който си свикнала от толкова време да го поддържаш. В началото се опитвах така да махна тази мисъл от главата, че може да се стигне до момент, в който няма скоро време да съм на сцена, и потушавах всичките си страхове и съмнения с гледане на представления онлайн, което март и април месец миналата година беше едно от основните занимания, които имахме, поради това, може би поради този страх, който и аз имах, така и абсолютно всички артисти усетиха този страх, че губят тази комуникация с публиката и дадоха възможност представленията да им се гледат свободно в интернет пространството, докато не се стигна до този момент, че се пренатрупа това пространство, какво ли не се появи от представления, които бяха записани за камера, до представления, които просто са документално записани, но не са подходящи да се гледат през екран. Да, минавайки през този момент на гледане на представление и мислейки си за мене какво да направи или какво евентуално ме очаква, стигнах до момента, като тотално се откъснах от интернет пространството и спрях активно да наблюдавам това, което се случва. Сигурна съм, че ще има хора, които биха ме критикували, но за мен лично това беше най-доброто, което можех да направя, за да мога да си... Аз кимам, защото аз имах много подобна реакция. По едно време просто стана прекалено много, не можеш да го мислиш, заливате поток от информация, ти се губиш в това, чувстваш се ужасно, че пропускаш някакви спектакли, и това беше моето решение също, аз просто престанах да гледам. Чудесно, да, че не са... Трябваше така да се случи, защото просто то не се издържаше. Да, това може би беше моето спасение и моята стратегия да се изолирам от това пренаситено дигитално пространство и да се концентрирам върху отложеното издание на Антистатик, което реално ние работихме през цялото време. И лятото, и есента, понеже да преорганизираш цялата програма и да промениш абсолютно всички дати, да се съобрази с новите възможности на всички артисти, всички участници. Това е жестока работа.
Може би сега е хубав момент да ни кажеш някои думи за изданието на Антистатик. Може би за програмата. Какво ни очаква? Антистатик. Все по-близо. Това е мотото на Антистатик тази година. В програмата имаме 7 международни продукции, 3 въркшопа и 3 онлайн разговори. Това, което се опитваме с Вили Прагер и Стефан Штерв да правим с Антистатик, е всяка година да търсим нещо ново, което да прибавим към програмата. Нещо, с което смятаме, че е нужно за публиката и за извинявам се, за професионалната сцена или нещо, което по принцип е нужно за цялостното развитие на фестивала. Тази година новото е, че продуцираме представление, което се казва в почет към Мръсканигъм на немската хореографка Паула Розелен. Проекта на Паула се появява преди 2 години, когато Музунтрум, заедно с още един голям музей в Франкфурт, е каня да направи проект във връзка с честването на 100 години от Мръсканигъм. И това е всъщност основата, откъдето тръгва този проект, който е изключително интересен и любопитен. Затова решихме, че е нужно нещо такова да се случи и тук в София. Затова поканихме Паула. Тя ще работи с 20 български танцора. И с това представление ще открием фестивала на 28 май в Санси. От 7 часа, хост свободен, каня всички хора. Да. Програмата на фестивала е вече на сайта на Антистатик, тъй че който има желание, може да получи подробна информация за всички представления. Отново мисля, че имаме доста любопитна и интересна програма и чакам с нетърпение да започнем. Мога да призная, че имам едно леко притеснение с това дали абсолютно всички артисти ще пристигнат. Мисля, че това няма как да го няма при всеки един организатор, който се занимава с международни събития днешно време, но искрено се надявам, че всичко ще тръгне по вода и това, което сме планували, ще се случи така, както е. Ива, искам да те попитам, можеш ли да направиш кратък обзор на присъствието ти на свободната сцена? Как се развива фестивала ви? Как усещаш твоето лично участие в свободната сцена, в фестивалите за свободен театър? По какъв начин се променя тя? Какви са тенденциите според теб? Антистатик се роди много спонтанно и се роди в разговор с Цвети Йосифова. Не случайно Антистатик започна в Червената къща и Червената къща беше един от най-важните партньори на фестивала. Фестивала се появи преди причината, че 2008 година нямаше събития, нямаше регулярни събития, които да представят съвременен танц и перформанс. Имаше отделни форуми, които от време на време показваха танцеви представления, но всичко това беше от време на време. Нямахме нещо, което да има продължителност и редовно да се случва. От друга страна, много рядко гостуваха по това време чужди продукции, което за нас беше голям минус, понеже не може да градиме сцена без да знаем какво се случва отвъд. Не сме само ние тук. И това беше другата мотивация да стартира фестивала. И третата беше, че ние сме част от Балканската мрежа Nova Dance Academy.
която по това време започна един много голям 3-годишен проект, който включваше една пътуваща образователна академия. И ние си мислихме, че когато студентите пристигнат в София, ние няма да имаме какво точно да им представим като представление и ще им бъде много трудно да ги запознаем с местната сцена. И това беше третата основна причина, нали, да, ако започнем и да го съчетаеме заедно с активностите на номадската мрежа. Понеже първото издание на Антистатик включваше, мисля, че 14 български продукции. Всъщност си беше фестивал само с български представления. И беше толкова вълнуващо и красиво да видиш за 4 дена това разнообразие, с което разполагаше сцената. И за първи път така да се види какво се случва. В същото време имахме възможността отблизо да запознаеме артистите от номадската мрежа и да видят какво се случва тук, да се запознаят, да говорят с артистите. Тъй, че това беше старта на Антистатик. През всичките тези години обаче ние минахме през много перипетии, защото в началото не се разбираше от институциите, които финансират такъв тип събития, защо е нужно да има такъв тип фестивал. Тъй, че ние трябваше да минаме през много сериозен и понякога доста неспокоен диалог с хората, взимащи решения, докато убедиме, че сцената има нужда от подкрепа, която е свързана финансово, също така с пространства, където не може да се показват тези продукции, пространства, където да се репетира и съответно да получи по-голяма видимост в България, понеже 2008 се още не... като кажеш съвременен танц или пък думата перформанс, направо скачаха срещу те и казаха сега какви са тези неща, това е нещо много сложно, това е неразбираемо, какво искате от нас, особено държавните или общински институции. А какво се промени от 2008 година до сега? Мислиш ли, как виждаш ти развитието на сцената и може би дори едно спекулативно, може би, предположение, как тя ще се промени, може би заради пандемията или може би заради някакви политики, които наблюдаваш в момента относно сцената, относно независимата сцена в България? Развитието на сцената е така и това много ме притеснява. Понеже когато има всеки път надолу, изкачването нагоре става много сложно. И това изключително много ме лудява, вбесява и понякога стигам до моменти, които се изтощавам и не знам дали имам сили да продължа, когато непрекъснато ни стоварва долу в дъното. Безспорно, много неща се промениха за всички тези години и това е благодарение, че има много повече артисти, които са активни и се борят тази сцена да израства. Има много организации, които се занимават с тези въпроси и водят понякога жестоки разговори с институциите и с хората, вземащи решения, но това, което сега ме притеснява, че последната една година заради COVID взеха се някакви мерки. Разбира се, пак отново заради това, че цената скочи и нададе глас и каза, ние сме тук. Какво правим? По какъв начин ще ни подкрепите, ще ни помогнете да оцелеем? И пак инициативата беше от цената. Иначе обратната страна въобще не беше се замислила, че трябва да се обърне внимание на независимата сцена. Тъй, че взеха се някакви мерки, но
Това, което ми направи впечатление, например, е последната сесия на Министерство на културата за театралния продукции. Бюджета, който е разпределен тази година, е отново толкова малък, така както беше преди пандемията, което означава, че всъщност нещата не са разбрани. Не може да подкрепиш цената само за няколко месеца с по-адекватно финансиране, колкото само да издрапа и тя да не говори, да и затвориш устата и после да я върнеш обратно. Другото, което ме притеснява, е, че имам усещането, че специално говоря за танцовата сцена, е изморена по някакъв начин и в момента не е чак толкова активна, така както беше активна преди години. И някои неща не се говорят така както би трябвало. Факт е, че няма къде в момента да се репетира. Примерно. Това е сериозен проблем. Как се очаква да се направи едно задълбочено изследване и да се мине през един качествен репетиционен процес, ако няма къде това да се случи? Съответно, това силно рефлектира върху качеството на продукциите или може да рефлектира. И също може да се и стига до там, че и продукциите са по-малко. Това е само като един пример. А те са по принцип множество проблеми, които мога да изброя. Мисля, че на сцената в момента и трябва много повече пространства, където да се представа, по принцип, където да се показват продукции от независимата сцена, не само за танц, но и за театър. Не може да град като София да разполага само с две пространства. В момента имаме сцена Дерида и ДНК. Разбира се, очакваме и топло централ от есента, но това не е достатъчно. Трябва да има регулярност дори в показването на чужди продукции, регулярност в стимулирането на правене на продукции от местната сцена, за да може тя да израства качество и да става се по-силна и много по-разпознаваема извън България. А като говорим за, като сме на темата за липси и запълване на липси, може би е хубаво сега да кажеш някои думи за списание за танц. Откъде се породи идеята за списание за танц? Каква е нуждата от списание за танц в България? Защо правите списание за танц? Списание за танц се появи отново по същия начин, както се появи и антистатик. Появи се заради това, че няма достатъчно текстове, свързани с танц и така в един разговор с Ангелина Георгиева, главния редактор на списанието, решихме, че може би е време нещо да направим в тази посока, защото пак и излиза, че ако ние не го направим, няма как, никой друг няма да го направи. Така се получава. Мисля, че е много нужно за професионалната сцена, както и за всички любители на танца да имат възможност всяка година да се запознават с важни актуални тенденции, свързани с танца, да се учим също да четем повече текстове за танц и да отворим едно по-критическо мислене, което е свързано с танца, перформанса и въобще с танцовата култура. Аз би искал да кажа някои думи всъщност защо реших да пиша текст за теб. И първо, защото аз бях много впечатлен при няколко години, когато за първи път гледах твои спектакли в работата ти с Вили Прагер. Защото бяха нещо различно, нещо, което не бях виждал, нещо, което веднага ме грабна.
но и защото се замислих, че много характерна за твоята работа е една граничност и дори граничността в смисъл на това, че ти си работила, учила и поставяш в различни контексти, и то доста време. И някак си правиш, или да, правиш всъщност доста успешно мисовалки между различни светове. И затова искам да обърна разговора малко към твоята артистична работа и към тази твоя граничност между театъра и танца, може би, както много хора биха те определили. И как мислиш собствената си работа? Как... Не е нужно да даваш, разбира се, определения за нея, но как виждаш ти собствената си работа и къде би я поставила? При всички случаи работата ми е коктейл от различни влияния. Неизбежно. Има 4 основни периода, които по някакъв начин са ме формирали като артист до момента. И аз си наричам събития. За мен те са събития, без значение, че някои от тези периоди са били в рамките на 8 години, затова си наричам 4 събития. И да, точно те са по някакъв начин свързани с и са се случили в различни култури и в различни контексти. Може би като начало мога да кажа първия основен период, заради който може би днеска съм тук. И това е моето обучение в експерименталните театрални класове 4 пуса, създадени и ръководени от режисьора Николай Георгиев. 4 пуса, само да сложа една скоба, означава студио за синтетични и сценични средства. 4 сата. Това стои зад това съкръщение. 4 пуса. Аз попаднах в този театрален клас на 13 години и когато моето намерение беше, че ще ставам актриса и че ще бъда актриса, която ще играе на голямата сцена, в киното, което е съвсем нормално, когато си на 13 години да си представяш, че актьорската професия е това. Обаче, влизайки в 4 пуса, разбрах, че всъщност аз съм попаднала в едно съвсем друго пространство, което дори нямаше нищо общо с действителността, която беше извън. Тоест, това бяха едни много тежки години на преход в България. Навън всичко беше много сиво, зловещо, мрачно, мръсно, опасно. И изведнъж аз попаднах в един много цветен свят, който иска от тебе да мислиш, да се чувстваш свободен, да се изразяваш, да споделяш спокойно мислите си и да рефлектираш върху това, което ти предлагат като образование, което е доста сложна задача, все пак за човек на 13 години, но да, това искаше от нас Николай Георгиев, което намирам за много ценно. Реално той се опитваше с тези класове да създаде едно пространство, в което всички заедно да споделяме и това пространство да е пространство на знания, познания. За него беше много важно ние, изпълнителите, актьорите, да сме мислещи хора, чувствителни хора, чувствителни към света и чувствителни към обстановката, в която работим. И това по някакъв начин е малко обратното на този шаблон, за който не да спомена в предишния разговор, не да Соколовска, за шаблона, за че по-добре актьора да не е интелигентен. Всъщност това е мислено обратното. Това искаше от нас първо Николай Георгиев, да мислим и да сме хора. И след вас вече може да бъдем
актьори. Тече, това е доста различно образование, което получих от Николай Георгиев. Някак си по естествен начин ме тласна посоката да търся нови форми на правене на театър и непрекъснато да търся начин да се провокирам и да се развивам. Мисля, че този стремеж непрекъснато да търся нещо ново идва точно от това, от Николай Георгиев. Да, това е първата ми основа, където ме свързва с театър и то ще ми остане и на мен, ми харесва. Любопитна съм да експериментирам както с тетрани, така и с танцови форми, така и с визуален инструментариум. И не бих искала да се ограничавам само с конкретни стратегии за правене на едно представление, което идва, да кажем, само от танца или само от един конкретен жанр. Можеш ли да ни разкажеш каква е комуникацията ви с публиката и как се променя тя през годините? Имаш ли наблюдение каква беше публиката ви в началото на първия фестивал, каква е в момента? Казвам го от гледна точка на това, че много често ние не можем да излезем от кръга на нашите колеги, които са наша публика. Успявате ли да достигате до нови публики през годините? Това с проблема да се излезне извън на професионалния кръг е проблем на много фестивали и не само на фестивали в България. И е нещо много дискутирано и обсъждано, търсят се различни стратегии по какъв начин да се влезне с по какъв по-различен начин може да се влезне в диалог с публиката, която не идва от професионалния кръг. Затова вече са развити много различни формати, които работят в тази посока и ние това се опитваме да правим също, като използваме такъв тип формати. Първият формат, който стартирахме, беше загрявка с публиката или пък разговор с публиката. Допълнително към това писане на текстове, които са свързани с представленията, показани на антистатик. Тоест, търсиме начини, по какъв начин да излезем от този кръг и започваме да си говорим по друг начин с публиката. И мисля, че това помага да разширим кръга. И мисля, че се получи. Разбира се, също така е много важно да се набляга на рекламата, което, за съжаление, по принцип ни е проблем, мисля, че е проблем за свободната сцена, по какъв начин комуникира с медиите и доколко тя е видима в медийното пространство. Мисля, че е проблем, защото то е ясно. Да кажем, телевизиите нямат много голям интерес да представят такъв тип събития, с изключение на няколко предавания в националната телевизия. И разбира се, със сигурност има и още други телевизии, които проявяват интерес от време на време показват, но то е частично, но не е така регулярно, както се случва с тези предавания, за които споменаваме всички, вие знаете, в националната телевизия. А също, как мислиш, може да се постигне не само видимост, а как може да се постигне по-добра рефлексия на самата публика и на самата сцена върху това, което сцената прави? Повече фестивали ли ни трябват? Повече воркшопи ли ни трябват? Повече списания ли ни трябват? Сякаш това някакси липсва. От страна критиката, но от страна публиката, но и от страна на сцената. Това е един опит, може би, всъщност да се осмисли някакво наследство. Но тези опити като цяло липсват и липсва може би дори потребността в някои моменти. Да, отново ще се върна на думичката регулярност. Това е необходимо. Регулярност да се случва. Тоест,
да знаем първо, че имаме няколко пространства, които са достъпни за свободната сцена и се показват такъв тип продукции, което мисля, че ще повлече крак и възможност за повече отразяване на сцената и в медийното пространство, но нека за малко очертаем следната картинка. Ако публиката знае, че почти всеки ден в няколко пространства Х, Y, Z се показва такъв тип продукции, съответно те ще знаят, аха, ходи ми се на театър или на танцово представление, знам къде да го намеря и ще знаят къде да го търсят и ще го правят. Но когато няма тази регулярност, в момента, когато тръгнеш и развиеш нещо, ки научиш, примерно, както беше в началото с Червената къща, да, това беше мястото и публиката знаеше, че там може да открие такъв тип изкуство и съответно това пространство започнало да се развива идея, видимо, в видимо, искано от публиката и да бъде свободно посещавано. Мисля, че това е важно. Относно развитието на публика, да, това са едни от стратегиите, които използваме, както ти казах, различни формати, които смятаме, че те са много важни и помагат да се развива публиката и те съответно да водят повече и повече приятели и последователи. А ти също така работиш в Берлин. Мислиш ли, че моделите, които се използват в едната и другата страна, могат да бъдат приложими? Това, което правите в Берлин спрямо развитието на сцената, по някакъв начин може ли да бъде релевантно тук в София? Има ли как да има приемственост в двете сцени, да се развиват по един и същи начин, да се използват едни и същи стратегии? Германия работя само по артистични проекти и по никакъв начин не съм ангажирана с никаква организационна дейност, тече мога да кажа само какви наблюдения имам. Да. По-скоро. Да, някои от стратегиите са абсолютно възможни, понеже, както казах, проблемът с публиката не е само тук. Разбира се, само говорим за различни числа. Нали, така. Ако проблемът за Берлин примерно е, че числото на публика, хипотетично казваме, е 100, а пък тук е 10, нали, вече нещата са много различни. Затова да, мисля, че може да има, но най-голямата разлика е между Германия и България, че публиката по някакъв начин е възпитана в тази държава. Те за тях не трябва да се запознават тепърва с свободна сцена или с имената от свободната сцена. От дълго време гледат представления, които силно експериментират, които са рискови, които са, работят с гранични форми. Тъй, това някакси вече е възпитано и те имат необходимост да гледат такъв тип продукции. Затова силно се надявам, че и ние ще стигнем до този момент, който да си възпитаме публиката и тя ще има необходимост наистина да гледа нещо, което силно ки докосва, кара ки да мисли, размества им вътрешните пространства. Да. Аз искам да направя сега един завой към артистичната ти практика, но той също е свързан с това, което Борис каза малко или много, работата отново в различни контексти, работата в Берлин, работата в София. Как подхождаш към тема за спектакъл? Как започва процесът ти и има ли разлика в начина, по който работиш, като правиш нещо, което би направил за берлинската сцена или за София? Има ли разлика в начина, по който подхождаш, като работиш с Роза Берман и в начина, по който подхождаш към темата и формата, като работиш с Вили Прагер? Би било интересно да чуя как започва целият процес и какви са разликите в тези
толкова различни наистина места за работа. И с различни хора, разбира се. И с Роза, и с Вили, когато тръгваме към подготовка за нов проект, търсиме първо да избереме тема, която е важна и за един, и за другия. Първо в процеса на избиране на тема за нас винаги е важно доколко ни вълнува тази тема, какво ни провокира, каква е проблематиката вътре, какво ни смущава и по какъв начин после бихме искали това да го облечем и да го поставим на сцената. Тъй, че избирането на тема понякога може да тръгне от образ, който някой я предлага, може да е конкретна една тема, може да е изречение, може да е текст. И това, то си е такъв много-много начален момент, в който и двете страни се оглеждат и намират общата допирна точка. Нито с Роза, нито с Вили работиме на принцип, примерно аз да отида да кажа, вълнуваме тази тема и аз да искам да доминирам и да се работи в някаква определена точка. Не, докато не се намери баланса между едната и другата страна и докато не се намери общи интерес, никога не тръгваме към разработване на една тема. Тъй, че този период по принцип за мен е изключително сладък. Докато се оформи темата и после, докато започне процеса по писане на самата концепция. Сладък и изключително интересен е, понеже се откриват толкова нови неща, които, разбира се, често пъти те не влизат в концепцията, но много пъти се стига до там, че остават някъде в пространството допълнителните подидеи, които в един по-късен друг етап може да се стигне до там, да се върнем и да разработим някои от тези останали подидеи, които в началото са били обсъждани. Защото аз имах възможността да гледам на запис различни твои спектакли от различни периоди и успях да гледам първата ти солова работа в Португалия по метаморфозата на Кафка, успях да гледам фрагменти от огледална фаза в Червената къща, работата ти в Гисен, в Института по приложно театрознание, където се запознаваш с Роза, ако не греша, и от тогава започвате да работите заедно. И разбира се, познавам вече по-късните ти работи в София по-добре и от факта, че съм ги гледал на живо, но това като ми направи впечатление, че има много различен вид на движение. Страшно ми беше интересно наистина да видя колко се променя начина, по който се движиш и по който хората, с които работиш, се движат в тези различни фази. И би ми било интересно да разбера малко повече пак в контекста на това, което каза до сега за процеса. Къде се ражда движението? То също ли е един консенсус? Къде е търсено? Когато започва работата по ново представление и с Вили Прайер, и с Роза Берман, за нас е важно да открием движението или движението и качеството на движение, което по някакъв начин кореспондира с темата, с която работим. Понякога се случва да се обръщаме и към определена танцова техника или пък съвсем да отскочиме извън на танцовото пространство и да потърсиме движения, които движения или движенчески практики, които смятаме, че могат да ни помогнат. Понякога дори това може и да е спорт. Да кажем представлението Velocity Pump, което направихме в Гизен, което беше изцяло базирано на
движенията на бодибилдерите и специално на жените в този спорт. Тъй, че много, много зависи каква е темата и от нея тръгваме и търсиме движението и от тук тръгва и изследването на движението. Понеже, примерно да дам какво се случи с произведени за щастие. Работейки по темата, четохме най-различни наръчници, които те учат как да бъдеш щастлив, успешен. Изгледахме много документални филмчета и не само документални филмчета. И навсякъде най-основното беше, че за да постигнеш истинското щастие, трябва много да работиш, много да работиш. И тогава, може би, един ден то някакси така ще тропне на вратата и ще каже: здравей, аз съм твоето щастие. Та, мислики си с Вили относно това нещо за работата и че ти всъщност трябва да стимулираш евентуално един ден да откриеш щастието, стигнахме до този вариант да имаме движенческа партитура, която е стимулирана от машини, които ни подават ток. Това за нас беше важно, понеже показваше точно тази изкуствена стимулация, да бъдеш напрекъснато в форма, енергичен, свеж, готов да постигнеш абсолютно всичките си цели, без да се оставиш свободно да кажеш: ама аз всъщност не съм подготвен за това нещо. Тоест ти пренебрегваш абсолютно всичко и по изкусен начин се стимулираш само и само да си по-успешен и по-щастлив. Относно движението и изследването на движението, е това абсолютно винаги върви през темата, която работим. А може би също пак един въпрос за темата, която ми е много интересна, също за живеенето в граничното пространство, на работата между жанровете, между различните контексти. Как преживяваш всъщност това живеене, да ти се налага да работиш в чужбина и в България? Как скачаш от един контекст в друг контекст? Не е ли стрес? Не е ли прекалено различно? Има ли начини, по които този контекст може да го направиш по-близък и по-подотворен за самата себе си? В работата си, разбира се. И периода ми в Португалия, и периода ми в Гизен са белязани с едно едно сложно начало. Трудно е човек да се адаптира в началото, понеже всеки път, когато тръгваш към нещо ново, ти тръгваш с едни представи, но те не са винаги така и това е съвсем нормално. Попадаш в съвсем друга държава, друга култура, други навици. Има нужда от малко време, докато има нужда от време, докато се адаптираш и разбереш къде точно се намираш. Португалия, би казал, че първата една година в Португалия ми беше изключително тежка. Имах много труден процес на адаптиране, но си бях научила уроците и беше много по-лесно от Гизен, защото основната ми стратегия, която използвах за Германия, беше, че трябва да съм изключително отворена на това, което ми се предлага и да подхождам с любопитство. Всъщност мене силното желание да просмисля работата ми ме накара да замина за Гизен. Беше толкова силно, има голяма необходимост да
да направя една дисекция, какво се случва, къде съм, какви са ми минусите, какво искам да променя, че това по някакъв начин беше толкова силно, че ми помогна много бързо да влезна в да разбера местния контекст и каза, започвам да си го облеча и да ми стане малко по-комфортно. Тъй че за мен това е може би най-основното желанието да си отворен и да постъпваш отворен и любопитен към другия контекст. Това ти дава възможност и да си по-активен и адекватен. Аз имам и един въпрос също пак за работата ти. Той е по-свързан с движението, но същевременно една тема и един мотив в твоите спектакли през годините и това е работата с женското тяло и с женствеността. Може ли да ми кажеш малко повече за това, защо е толкова важен мотив и толкова важна тема за теб и същевременно може би чувстваш ли задължена преди това, че си жена изпълнител, чувстваш ли задължена да говориш за женското тяло? Да, като жена няма как да пренебрегна някои теми да очите ми да стана затворени. Просто е, мисля, че е невъзможно. След като направих огледална фаза, един много уважаван от мен учител поиска да говори с мен и да ми даде обратна връзка, за която аз бях много щастлива. На разговората ми каза така няколко по-практични съвети и после каза, ми да, представлението, какво да ти кажа, представлението то е много красиво. Какво да очакваме? Това е и женска режисура. Когато го каза това нещо, бях доста изумена. Малко ми трябваше време тогава да осъзнае какво ми казва. Неща, които се определят като женско мислене, женска режисура и въобще нещо правено по-женски някакси е толкова проблематично и за съжаление то продължава някакси да витае в въздуха. Преди, мисля, че години и половина, може би и две, дори имаше един огромен скандал в Германия, точно поради едно такова изказване на един много голям немски режисьор за една негова колежка, съвсем публично, че какво може да се очаква от нея. Това е просто някаква женска режисура. Те, че не може да се говори за нещо женско или мъжко. По този начин. Може би този момент, когато получих тази обратна връзка на представлението ти е женска режисура, всъщност беше момента, в който една червена лампа силно просветна и оттам нататък започна да бъда изключително чувствителна, а и същото време мотивирана. Неща, които ме притесняват по някакъв начин да ги споделям с публиката и от това нещо да направя представления. Добре, да. Заповядайте, моля, ако имате въпроси. Здравей, Весела Кондакова. Работиш ли в момента по нещо ново? Да. Супер. Време ли е да кажеш или още е рано? О, да, време е. Да. Докато подготвяме 14-то на издание на Антистатик,
С Вили Прагер също така работим върху нашето ново представление, което се казва Преди края на света. Премиерата е съвсем скоро, 30 юни и 1 юли в ДНК. Би казала, че този път на сцената няма да бъдем само аз и Прагер, понеже почти всички сте свикнали да ни гледате в този тандем, което за нас е голямо удоволствие, че този път към нас се включват като изпълнители Мира Закова и Нейтан Купър. Основното, което в момента ни вълнува с този проект, е да видим какво се случва в този момент преди края на света. Хаоса, който настъпва от една страна и от друга страна, тази екзалтация, че ще приключи края на света. Интересува ни по какъв начин, как изглежда едно апокалиптично тяло, какви са неговите чувства, мисли, емоции. Те, всъщност, това е основната рамка. Разбира се, все още сме в много трескав репетиционен процес. Но... Да. Пак аз. А този спектакъл дали е свързан, ако се върнем към началото на разговора с позиция долу на процеса, т.е. последната година усети ли се отново долу от тези върхове и спадове? Това ли е била провокация, смисъл, това ли е била причината? Защото миналата година беше доста странна. Аз не смятам, че е неплодотворна, но беше доста странна. Проектът беше замислен преди пандемията и трябваше да започнем да работим в него веднага след приключването на 13-то издание, но за съжаление това не се получи. Затова всичко трябваше да бъде отложено за тази година. Да, това е важно да кажа, че не е свързан, проектът не е свързан с това, което се случи през тази една година. И желанието ни да работим върху този момент преди края идва от... Идва по някакъв начин от това, през което минахме в предишното ни представление Произведени за щастие. Търсяки и навлизайки дълбоко в темата за щастието, след това започнахме да се питаме с Вили Прагер, добре, нека да отидем на другата крайност. В тази крайност, която вече няма да ни трябва щастие, понеже няма да има утре. Какво се случва тогава? Да. Аз ако може също да се включа, Нели Стоева се казвам. Аз искам да ви върна към един въпрос, който се отнася до самото заглавие на тази поредица Следите остават, което още като видях, от една страна много ми хареса, от друга страна си казах, че то е ужасно насочено към миналото. Едно минало на независимия сектор, което като цяло липсва и според мен и това е било едно от основанията такова заглавие да бъде сложено. Защото тази история от последните 30 години я няма и това е някакси травма. Обаче тази травма според мен не трябва да бъде поставена в центъра и според мен тази поредица трябваше да има друго заглавие, което е Следите ще останат. Тоест какво се случва от тук нататъка? И какви следи искаме да оставим от тук нататък. И в един дългосрочен период от примерно 10, 20, 30 или не знам колко години напред, какви следи си представяте, че ще оставите? С нещата, които правите с Вили Прагер, с антистатик, какво от това, което правите, искате да остане
дълго напред във времето и да се помни. Не знам дали е... В момента точно бих искала да наблизам тази тема, какво си представям, че бихме оставили, а по-скоро бих казала и бих помечтала в следната посока. Бих искала това, което ние правим, да доведе до момента, в който ще го има по 100 пъти, по 500 пъти, т.е. ще има много фестивали като антистатика, много пространство, където ще може свободно цената да се изявява. Ще има повече изпълнители и артисти, които спокойно ще, които ще са готови да работят свободната сцена. Специално в танцовата в момента това, което се забелязва е, че има някакво пропукване в генерациите. Тоест най-младите в момента ки няма. Имаме доста образователни програми, които подготвят такива хора, но след тяхното завършване повечето от тях изчезват. Изключително ще съм щастлива, ако разбера, че тези хора заминават в чужбина, за да си довършат образованието. Но имам съмнението, че те по-скоро се отказват, защото това, което предлага в момента сцената, никак не е леко, не е лесно да се оцелее като артист на свободна практика. Тъй, че това по-скоро бих искала да си мечтая за една силна, много интересна сцена, която да има възможност, да която да има своето лице, да бъде разпознаваема, дори да бъде разпознаваема извън България. Според вас трябва да се случи, за да стане това? Последователни постъпки, което включва ясна стратегия по какъв начин трябва да се подпомага свободната сцена, добра инфраструктура, много по-добро и по-силно финансиране и може би структурна промяна на някои от образователните програми, които се занимават, които се занимават с танц за театър. Не сме договорени, но смятам, че определено има нужда от структурни промени в някои от образователните програми. Мануела Саркисян, аз точно в тази посока исках да ти задам въпрос. Къде виждаш връзката между това, което ти правиш, хората с които работиш, правите, полето на съвременния танц и перформанс и връзката с образование, като тук не визирам само висшето образование, тъй като аз самата идвам от сферата на кукления театър, но така интереса ми към танца и перформанса не е преставал през годините. Всъщност си давам сметка, че и кукления театър по някакъв начин и съвременния танц и перформанс са малко в периферията на това, на театралния живот в България. И всъщност си давам сметка колко е важна работата в едни по-ранни години. Ти самата разказа за началото, когато си била на 13. Всъщност на мен ми се струва, че този период е много важен за хващане на публиката. Както като процес, в който може да се работи с по-младите, така и като продукция, която да им се предлага. За тинейджери, така, доколкото успявам да проследя сцената, например, почти нищо няма, което да отговаря на интересите им. И според мен това е сериозен пропуск на възможност за хващане на публика, за това да бъдат въвлечени, привлечени, вдъхновени млади хора.
на които да им се изгради вкус и така нататък. Та въпросът ми е първия, защото ще си позволя да задам и втори, но първият ми въпрос е, виждаш ли възможност за работа точно с тези по-млади хора, които са преди висшето образование, края на основното, средното образование, и ако виждаш в каква посока, как може да стане, откъде да тръгне, дали пак от свободната сцена, мислиш ли, че може да дойде от институциите или напротив, както при миналата година в една сериозна кризисна ситуация, сцената е тази, която обръща внимание за това, че има едни пропуснати възможности, едни необхванати публики, на които да се обърне внимание. И втория ми въпрос е пак по линия на партньорства с така други хора, други екипи, които работят в тази сфера. Дали само в София виждаш поле за развитие на съвременния танц и перформанс? И ако не, къде другаде из страната мислиш, че има потенциал за развитие? Това са ми и двата въпроса. Определено свободната сцена трябва да се погрижи за тази аудитория, за която говориш. Понеже ако това, което в момента се предлага, всъщност по никакъв начин не включва, не ги докосва, понеже не кореспондира с техните интереси естетически, не може да бъде да ги завладее, то това означава, че да, свободната сцена трябва да се погрижи, а в тази посока наистина малко се прави, но това не е никак леко да първо да направиш алтернативни образователни програми за такава възраст, а и да има, разбира се, и добре подготвени професионалисти, които да работят с тях, понеже всяко едно преподаване си е голяма отговорност. Аз мисля, че не всеки може да бъде преподавател. Затова е важно как свободната сцена подхожда към това, доколко всеки, който би искал да работи в тази посока, е честен и коректен, това да знае дали има нужните знания и умения, за да работи с тези деца. Честно казано, и с Антистатик много сме мислили, свили прайери с Стефан Штерев какво да направим в тази посока. Искани са. Все още не сме намерили точната посока, но бихме искали да тръгнем и в тази посока, понеже има много какво да се направи. Точно през един такъв проект, който Денка беше организирал, бяха поканили няколко артисти и имахме възможността да посетим няколко столични училища, с които директно да говорим с учениците там, дори да си представим работата. И в резултат на тези срещи мога да кажа, че така, в момента имаме някаква малка група от публика, която ни изследва, която гледа не само нашите представления, но вече е активен зрител на Антистатик. Тъй, че наложително да се мисли в тази посока. От тук се тръгва. Точно от тази възраст се тръгва. Ако искаме да възпитаме да възпитаме публиката ни. Относно другия въпрос, разбира се, че има правят се много неща извън София и много се радвам, че това се случва. Много добре знаем, това става и в Бургас, и във Варна, в Пловдив, и в още няколко града, разбира се, това пак не е достатъчно.
Тук, разбира се, и говорим, че има сериозен проблем по какъв начин организациите, които развиват такъв тип дейност, са финансирани. Често пъти дори не получават нужното финансиране, което трябва. И това може би е нещо, което трябва да е грижа на нас всичките, на цялата артистична общност, и която и да си помагаме и да даваме глас. Вече разбрахме, когато сме съюзени и сме всички заедно, постигаме много повече. Може би това е следващата стъпка, която трябва да се направи. Освен да се решават проблемите, които са много в София, да видим по какъв начин може да бъдат подкрепени артистите извън София. Аз имам един въпрос към Пламен. Пламен, ти като млад театрален специалист, виждаш ли своето бъдеще в България, практикувайки тази професия? Според мен тя е много важна и нейната роля до голяма степен свързана с въпроса на Нели Стоева, с следите, дали ще останат. Ролята на театралния специалист, на критика, който да осмисли, да остави текст след представлението, което, знаете, то мимолетно изчезва, но театралните текстове, теорията, интервютата, това са неща, които могат да помогнат на следите да останат. Ами чисто като театрален критик или танцов критик, аз не мисля, че е възможно. Ако това е съчетана дейност с друга работа в самата сцена, било то практическа или академична работа към театъра и към танца, ако човек остане в това поле, но чисто, разбира се, като критик е абсолютно невъзможно, защото ти можеш да публикуваш в някои издания в най-добрия случай, веднъж в годината, за хонорар, който по никакъв начин не може да живееш с него и седмица. Затова просто не е възможно, финансово не е възможно, няма как да се случи, прекалено малко са местата. Само в някаква друга комбинация. В момента има много възможности за създаване на нови медии. Мислил ли си да направиш своя собствена медия, свой подкаст, стрим, списание? Фонд Култура подкрепят нови иновативни критики, модели. Лично аз не, като медия не. Това, което ми е страшно интересно в момента, искам да занимавам, е с един по-дълбок анализ на театралната критика в България и критическото мислене в България. Ние кандидатствахме всъщност за Фонд Култура с един проект с Драма Пакт София, в който, ако бъдем одобрени, е замислен също един бюджет за един подобен проект, в който разглеждаме театралната критика и критическото мислене и искаме да го използваме като инструмент, който да бъде даден не само на критиците, а на артисти и на публиката дори, те да намерят език срещу средата, в която трябва да работят. Тоест да използваме критиката с нейния политически арсенал и да започнем да мислим критически не само когато трябва да напишем един текст, а да започнем да мислим критически средата, в която работим, артистите да започнат да мислят критически не собствената си работа само, а институциите, с които работят, начина, по който работят. Тоест, целият този дискурс, който е критически дискурс и който някакси на Запад е много по-силен и много по-видим в различни държави. Аз мога да говоря най-вече за Германия, защото живях една година там. Това е така, защото съществува тази инфраструктура на критика и не само на медии. Не е въпрос само на списания, не е въпрос само на подкасти. Но съществува и това мислене, това критическо мислене, което е вкоренено на много различни места в самата сцена. На ниво институции, на ниво публика, на ниво артисти, ниво образование. И мисля, че това е дългосрочната посока, в която трябва да се върви. Иначе си много прав, да. Има много пространство за различни формати и има глад очевидно за това нещо, наистина. На публиката и на сцената и липсва. Ива, какви са твоите наблюдения спрямо българската театрална критика? До каква степен присъства адекватно и до каква степен общува с театралите и
Мислиш ли, че помага, предвижва ли процесите напред или по-скоро самата тя има нужда да се предвижи напред, че да започне да помага и на цялата сцена? Моето усещане е, че има нужда да се предвижи напред. Да се предвижи напред и да малко да настигне артистите и после да ги надмине. За да може да има адекватен разговор после между критика и представление, така да го кажа метафорично. Както за танци, така въобще по принцип за театър по-малко се пише, но въпреки това мисля, че за представления от театрални представления от свободната сцена някакси повече се отразяват и това идва заради това, че мисля, че по-малко критици се чувстват комфортно наистина да пишат за танц. Това е моето лично усещане. От една страна мога да разбера, понеже все пак си изисква някаква подготовка в тази посока. Не случайно също с антистатики и през образователната платформа без дистанция се опитваме често пъти да организираме такива уркшопи, които да работят точно в тази посока за билото танцова драматургия или уркшопи за писане за танц. Добре, благодаря ви много. Това аз беше... имам три бързи въпроси. Също. Били направила моноспектакъл? Е първия. Били преподавала? Втория. И третия, разкажи ми нещо повече за Perfectly Pink. Това е един ваш спектакъл с Вили Витанова, който лично аз намирам за невероятен. Там експлодира една енергия, която не съм виждал на българската сцена от години. Там за мен се случи нещо абсолютно световно. И разкажи ми повече за генезиса на този спектакъл, какво ви водеше вас двете в това пътешествие. Първи въпрос, моноспектакъл. Имам едно кратко соло от 30 минути, което направих, да кажем, преди 10 години. И да, всъщност, любопитна съм и бих искала да се провокирам с една такава задача, че може би един ден ще се стигне и до такова представление. Дали бих преподавала? За сега не. Защото, както казах преди малко, преподаването е нещо... Преподаването е отговорност. И в момента съм на такова... на такъв етап от професионалното ми развитие, че... има неща, които все още мен самата ме чувъркат и бих искала да си разгадая за мене. Има неща, които все още им търся формата, търсим точните определения, тъй че за сега не може би в един по-късен етап, когато когато се появи дори и тази необходимост да искам да преподавам, може би с удоволствие би се впуснала в тази посока, но за сега не. Нали, от време на време ми се случва да давам уъркшопи, но това е различно. Нали, за нещо по-сериозно от това по-задълбочено в по-дълъг период от време, за сега не си представим.
съвършенно розово. Съвършено розово се движи между ръба на еротичното женско тяло и бунта, съпротивата и агресията, генерирана вътре в това еротично тяло. Разглежда се тялото в представлението както като обект, същото време и като субект, и неговото желание да се възпроизведе наново, като в този процес да се възпроизведе наново, може би не се стига до някакво лицеприятно някакъв лицеприятен образ, а по-скоро може би се стига до нещо чудовищно. В това представление се играе много с абсурда, с иронията. Особено иронията е изключително важна за представлението, понеже това е основният инструмент, с който се саботират основни стереотипи, които са свързани с жената като еротичен обект или сексуален обект. Затова за мен беше важно да се изнамери тази ирония и така да върви през цялото време в представлението. Върху определени стереотипни женски поведения, които така целенасочено са подсилени и еротизирани, са насложени мъжки действени модели, като примерно рязане на дърво, работа с гушлайф, самото представление, използват се инструменти, които по никакъв начин директно не се асоциират с жената и жената да работи с тях, или ако са предназначени за тях, обикновено те са направени с в по-малка форма, по-лекотени, с розови дръжки, с розови копченца, с розови кабели, за да ти покажа отдалече, че този аглушлайф е предназначен за жена, защото е розовичък и е подходящо за нея. Да, всъщност с такива едни неща представлението се заиграва и директно се опитва да ги постави под въпрос, но с почти всичките си представления никога не се опитвам да стигам до някакво заключение. Не е мой артистичен подхват представленията ми да приключат с някакъв извод или с синтез. Някакъв синтез или или стейтмент. По-скоро предпочитам да го поставя под въпрос и след това да го става отворен край. По същия начин и с свършено розово. Аз мисля, че предлагам накрая един така много чудовищен образ, който е минал през всичките тези трансформиращи заигравки с еротичното и с мъжките модели, но
всъщност в по-късен етап разбрах, че не е точно това, което съм мислил, и това много-много ми харесва, когато нещата остават възможно по-отворени и има различен прочит от публиката накрая. Мисля, че срещата беше прекрасна, изчерпателна. Разбрахме много за творчеството на Ива Свещарова, разбрахме за намеренията на Пламен. Благодаря ви много. Вие бяхте с третото издание на Следите остават. Следващото издание е след 2 дни на 19-ти в Сити Марк Хол с Гергана Димитрова и 36 маймуни от 7:30. Заповядайте, бъдете с нас. Благодарим на нашите партньори от Bar Singles, благодарим на Национален фонд култура и до нови срещи. Благодаря.